Дай са. Здравейте хора, съм Они. Това е Василев. Здравейте хора, съм Димитър. Сега ще кажа една смешка, която може да се окаже лъжа, но никой не знае. Така, тък му се напиха, когато аз им предложих да снимаме клип. Това е като клиент с приятел смях, което е лично, който от мен беше направен от Lollipop 2006. Така, и да се представя, аз съм Lollipop 2006, а пък те стъпат тук с мен. Диконче, где свиня? Диконче, ты где она? Диконче. Давай, Едейте, бе! Не го казвам и да не го правите. А то с другия... най-голямата свиня. А то с другия е за кая Мартина, като се напил, пуши цигари. Майка ти да има, Кажи ти, какво ще правим? Секс с майка. Майка ти! Елате да ви покажем това. Не, готово, не дай, ще прибия, Ще го покажем на клипа малко. Нямаме фотка. Здрасти хора, съм Они, това е баба ми. Ето го и там. Ей това черното. Джон. И заби ми един курема. Аз казах, че смешка малко е, бате. Let it go! Let it go! Let it go! Какво това е? Остин Мун. Да, бе. Кой си? Малко назад е. Назад е? Да ти кажа ми просто, Я пак. скажи ми, искаш? Не искаш? Така ще ми забравя къси. Кажи стоп. Така нася, така. И сега ще премина вкъщи да огади така. Йой! Тон, торон. Уяу. Hurry up, You go fisher! You motherfucker bomb! Я пак. Казвай, бе! Казвай, бе, тъпчо! XL motherfucker. Кой бе, тъпчо? Шигам сай. Бате! Вземи телефона и снимай, бази да не падне! Бабате, как си бати, бе? Как си завадно? Да бише като ме! Станурано! Кой е грозен? Леле! Чао да го пуснем, чао! Снимай! Хора! Искате ли вина? Ето банани си дома. Да си остави шишет. Това е един приятел ми даде да снимам клип.